Днес е специален ден. Малките калинки от група Калинка разперват крилца и се отправят към нови приключения. След безброй усмивки, игри и обич, дойде време за сбогуване. А как по-добре да се разделим, освен с думи от сърце? Нека чуем какво искат да кажат малките ни слънца на своите любими госпожи. Госпожа Костовска се казвам аз, казахте ни ви, пленихте ни лъвца си. Като ангел влезе ти, малките ни доказ души. С леки думи следи, светът обърна ни за дни. Усмивка лекота опавя всякаква сеста. Прави си ни добри, за да ни отвори с най-големите врати. Госпожа Стамбова е това да направи по-уширен света. Се закачки, смях и игри минават нашите дни. Само с поглед връщаш среда, когато бясно руши мира. Винаги готова за шега, да ни посрещаш, ще изпрачиш за деня. Учиш ни да сме добри, за да достигнем най-големите весени. Леля, Сенка, синици, още много ще боли. Защото си една най-прекрасна на света. С поглед строг ни гледаш и ковис, но за миг не се винис. Правиш го сега, за да сме най-добри, но до кога? Ти сърцата ни даряваш, с пъстра радост ни спасяваш. Вие трите сте ни опора, че напред не ще да има мора. Защото все ще сте до нас, съзнания, умения, научени от вас. От сърце ви благодарим и с любов ще ви възнаградим. Всяко довиждане крие в себе си ново здравей. Малките калинки ще поемат по нов път, но в сърцата си ще носят спомена за своите първи учители с обич, признателност и усмивка. Благодарим ви, мили госпожи, че бяхте до тях в първите им стъпки. От сърце, от нас, от децата, от група Калинка.